mai să-ți face să BNT 9000, BNT, știi? Скажи, что такое кофенцу? Нет. А ты казач этого острова, что ли? Острец. Видишь? Сколько километров это шли? Шесть лайн? След което ще бъде предложен на парламента. Висшият съдебен съвет се провали в опита си да изчисти съмненията за корупция в съдебната система, казва Хоризонт Соня Найденова, член на съвета. Комисията, която не следва участието на Великобритания в войната в Ирак, ще публикува доклада си в Лондон днес. Президентът на Съединените щати Барак Обама за първи път се включи в кампанията на Хилари Клинтон. Времето ще бъде Филип, виж колко са били близо тия сала. Следете новините ни в интернет на сайта bnr.bg. Мисля, че там горе ще се качва. Хоризонт. То снима клипче са, но сега ти светя лампичката червена. Да. А тук е кафенци, искаш ли в класа? Виж, нашата блокчета. Нагоре по склону, знаешь. Мале. Где же склон? Это характерненькая эта штука. Варенда. И циганата, както винаги, те работа не знаят на това. Обаче ще има, ще е там много хора. Да, да. Ти крачове. Я слабо, виж да има тук там го. Thank you.
Ето сватбата. Ето сватбата. Голяма красота, бе. Де е Франкъст? Ето тук, да. Сега ще минем на тия камъни. Това е глепа тук. За периода 2015-2020 година като приоритетно направление са провели пътя. Организирането на обучение чрез работа или така нареченото дуално обучение. Накратко ще припомня, че дуалното обучение е форма на професионално образование в реална работна среда под ръководството на наставник чрез снимане на работа. Дали не е тук? Да. Ще изкараме у нас къде горе. Пала самата скала расте ве човек. Сега ще се попадам. Ще ви ще чем за мене. Трябва там да ме смениш. А, набор. Всички приказки за реформи, които се говориха също учебни заведения за намаляване броя на прием. Накрая не се получава всичко сигурни в ставата на спорта. Така че при нас идват и обещават учениците да ги запишат при всички случаи с тези, които са се допомирали. Един от съществените фактори това е примерно едно на техниковите в гимназия, което влияе така малко от психологията, да знам, че техникум създава един вид обучение. А сега с гимназия всички са по-професионни, въпреки че това си най-вероятна гимназия по проектите и че не разбират също така и издавалите от нас света с професионална квалификация. Грамален камень, да? Тук е Осамова. Осамова, а пак това буро е сам. Абе, те отиват нагоре ли, бе? Те нали там, дето някъде се събират. Тук е ставало нещо. И накрая излизат ни вишисти безработни. Има професия, има желание от работодателите да наемат тези деца, няма никога. Аз със скоро в едно интервю казах, че не
Па карат ка се луди. Отива се тука да говорим от някаква местност, ме е тамо. Ай го кани ка тука, не, не. Не се го припада. Ай, ще кани ка. Па, ти кани. Няма кой го разби. Не само економиката, но економика, а по-скоро промишлеността и то в нашия регион, защото нашия регион се различава по много показатели от други региони и пък аз съм при нас децата. Иха, гледай тази гледка вече. За чужбина, аз съм приемал в техникума. Там искам да са. Е там. Трябва да се вземем туристическата разница сме. Тук няма разминаване сега. Чакай, Джони, защото съм извън габарита. Бяла пръсва, че гледай, били камъна, бяла пръсва. Гръцко, да. Има ли подбъл? Да, има ли го подбъл? Аз брах и така и не варих. Що не си ми варила ти подбъл? Сега да ми не окача мотор. Сватбата. Местността сватбата. Днес си возим и мотор с назе. Тук сме това ли с дечицата? Да. Пак ще добре дошла пак отново. Ти си при... Да полетим? А, дай на скалата там. Ти си при да. Планината на боговете. Да, ето. Да.
Faci că se părăși și cam mai. Da. До места и Филипу. А виж там, де е онова село, далечината Густун. А Пирин се не вижда тя в облаци. Е там искам да идам. Виж, е там. Е на този връх искам да идам. Да, само че с туристическа раница.